Лок не май паса, внимавай. Ласко, горния. Още лоската. Тръгвай. Пепи! Пепи! По-рано! Оставяш го там, Никола, прехвърляш! Излез, Габи! Никола! Замер, излез, мапре! По-бързо накланяй на човека! Кими га сам! Капитан, да я вземем! Пас! Пас диагонала! Извини се! Не, десен крак, Кимиха! Дедвайте удара! Ело, ело! Ямче на пръсти! Сима толкова! Имаш глъбче! Дай сега, дай ело! Ело ти си! Пепи! Дарко, вземате я! Браво, Роско! Дадаха я, дадаха. Симаш! Давай там! Скако! Ти пускай имаш! Браво! Ело, давай, натискай! Имаш! Дарко, не пускай! Напред, Кико, би! Излез, Пепи! Тръгай, Кими, излеждай! Браво! Сам си! Ело, ти! Скасявай! Скасявай! Браво, Христо! Тръгай, бързо, Кико! Пас, излеждай! Дай, Кико, би! Дай, играй, Пепи! Ай, Роска, дай на място! Айде, Кими, връщай! Кико, движи, Кико! Галок! Стреляй! Браво! Бранчета! Пепи! Мине ли зад гърба ти, Никола, да нага ти го препредава? Мине ли в твоята зона, по-рано излизай? Много прибираш, Ники! Ники, накланяте и двамата! Айде, ти се скарате, давайте! Браво! Алло, гледай сега, човек! Гледай паса да не мине! Айде! Е, Ники, ти защо го срещаш, Ники? Остави си халфа! Пас, дайте, Алло! Браво, дай, Кико, защо си спираш? Айде, Габи, давай по-бързо. Рефер, засадите, знаеш ли ги откъде си? А, добре. Пепи ти! Извини се, Пепи! Айде, Габи, давай, край!
Габи, отвори! Да, Габи, да, по-бързо отваряй! Защото вчера слагаме шапки за това. Да. Айде, те да разкриха, не знам откъде. Добре, щом това ти ориентира, окей. Ти, Талёк, бутай напред! Ито, давай, Ело, изпомни му! Габи, пускай! Играй, играй, играй! Обрато! Човека! Кивик, затичай! Айде, нареждай, нареждай! С лице! Пепи, качвай! Пепи, качвай! Пепи! Айде, давай, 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 айде, който ти трябва са малко! Вики, отиди, Вики! Сега! Отивай! Кивик, ти си! Банко, паса вече! Айде, Макс, Тито! Браво, Талёк е! Браво, Талёк! Браво, чета! Добре, добре, спокойно! Добре, добре сте! Вие тук потинявате работата пак! Фаят! Пробай напред! Ело, ще трябва да разбежите, играй с топката! Пепи, пак закъсня! Пепи! Къде ходи сега? Ванко, близко, близко, Иване! Ело! Не слушай родители! Айде, Кико, Кико! Е, гърба ви! Ело, ти си засадал, остави една кивика! Улитайте се! Явче! Христо, от коя страна се върти, човек? Не върши ли вътрешна? Давай! Ще можеш! Играй! Пасен! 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 Ники, едно! Едно горе! Добре, Роска! Дай! Пакта! Пак! Кими вземате! Шкико, никаква скорост! Никаква скорост! Моля, така! Никаква! Сняла, Лефер! Да. Кимик, ела десета! Сняла е при нас, Пепи и Кико! Те не искам да гониш, чули ме? Там не казвам да се качваш, да не казваш, да не трябва да се качиш на следващия. Ето тук сега Талёк трябва да качи на другия. Тръгвай, Габи!
Дави тяло! Дави тяло да се отказваш! Кари ляво! Айде и Ванго лапче! Отивай! Отивай! Бързо на три! Гави тука! Роска! Затичай се! Роско! Гави като излезе, ти трябва да затичаш моето момче! А не на ходу! Дай! Добре, добре, добре! Давай! Центъра, Велико! Снимай му я! Браво, Макси! Играй! Дени! Паса вече да изкараме! Добре, Дени, браво! Секаш, човек! Марко! Мой си втори номер, се пази! Шест номер, никой не влазва! Ти си да! Айде, нареждай! Нареди, нареди! Внимавай! Подсигурявайте се, Ники! Увадея! Играй, няма се! Играй! Руско! Руско изпълнява! Браво, Кими! Ще можеш, айде! Ти навътре, бе, дете! Що трябва да даваш? Отвеждай сам и слизаш! Давай! Жиков, ти си! Вземаш! Играй! Чисто! Напред! Чисто! Играй! Едно, тръгай! Давид, събери! Петка, гледай му! Гледай топката! Ние да го бие, Никола! Дави! Събираш навътре! Играй! Давай, Дарко, ляво от тебе, Дарко! Малко център, гледай малко по-добре. Кивик изпълнява, Роска, айде се отиде тя скачете. Габи, остани да подсигуриш. Марти, влез, да скочиш. Тръгвай, Дени! Дигай, Дени! Бутай! Бутай, Дени! Бутай! Дълга! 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 Ама дай, пишки, кое подаване, Петко! Браво, Дарко! Едно скорост! Дете я! Марто, давай! Давай, Дети, сигурно ти! Петко, Коста, Петко! Мисия пасва и не додаде ни! Дай хубав остър пас! Давай, Велико в дясно! Велико в дясно, Елио, в центъра! Дай, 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 стой! Взел си я! Помадея правилно! Пойми я както хората! Браво, Габи! Браво, Габи, надигравай се! Браво! Просто айде! Смяна само Коко! Хлопче! Качай! Браво, бе, Кивик! Просто на гласия! Давай, Дамяно! Браво, Руско! Едно, Руско, айде! Браво, Кивик! Играйте! Браво! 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 Браво!
Дари! Дари! Велико, влез центъра! Велико! Влез, че се влез тобе! Ело, дясно! Ело, дясно! Ело, дясно! Явче, то правим, явче! Хайде бе, Марти! Хайде, Марти! Хайде, спокойно, ще добре, дайте! Браво, деца, браво! Оска, сам се спори. Айде, спокойно, разиграйте! Браво, Мартине, браво, Великов! Пак е 14, едно! Едно! Само вие бе ще дадат! Дай! Дай! Не! Чарко! Давай там! Взема, Шаро, взема! Браво! Браво, деца, браво! Давай, паш, паш! Идва, идва! Идва, идва! Браво! Чиш! Чиш! Дълга! Излезте напред! Излез! Ело, давай! Давай, давай, излизай, излизай напред! Ело, тръгвай! Дай той, дай той му шанс! Скачай! Кимито ти стисне! Давай! Давай, Марто! Давай! Давай! Стига! Давай! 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 Сега! Излизай! Напред паса! Браво, Кимит, да ти давай се! Дай, Коко! Тръгвай, Дамянов! Извеждай го! Къде го извеждаш там, Дамянов? Сам! Сам! Извеждай! Още можеш! Давай, да бе! Смяна! Смяна! А, добре, да, не, не, ела! Извинявай! Дай! Великов, ти си! Ело, в средата! Ти си! Кимит, да бе! Явка, не бързай, бе! Ти си! Стреляш във вратата! Не гап, скиви го, тиви астана! Каламките няма да ни ги пусна. Беца, хубава засилка, прав силен удар!
Гави, по-зад има момчета. Не, не, Гави. Гави, по-пас. Шестовари! Браво, Йо! Та прав удар ли беше? Не е пряк секунда. Беше не пряк. Окей. Аз това му казвам. А то може да стане рикошет от вратаря. Аз му казвам, че знае, че от вратаря. Ами... Катаме! Коко, дай дълбочина! Не бързай, Коко! Ела мина! Айде, доставай! Давай! Бежи! Да, лявото. Сега, вземаш! Сам! Паска, да, лото ти е тук, да, къде я бутваш вътре? Подсиняваш пак! Взем се! Взем се! Взем се! Браво! Чисто! Само го затваря, често! Ето те сега! Браво! Поко! Игнете! Поко! Давай!
Айде, дай му яде! Давай, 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 ело ти си! Движи! Ти си! Сега! Поемането напред! Паста! Браво, Банко! Браво! От вътрешната страна всеки човек! Сами, би го, де! Ело, дай да ти се! Пас! Сега, Велико, вземате! Браво! Иви към топката! Сия! Паста, бътре! Айде, бе! Айде, както е с удар, бе! Ай, Ники, далеко! Лоска! Роска! Дени, айде, Дени, пребори се! Давай, Кивик! Браво, Дарко, тръгвай, скоро! Давай, путей бягай! Путей бягай, можеш! Браво, ръката! Ти сами! Браво! Браво! Още! Подай, айде, Ело, подай я вече! Браво! Браво, Дани, пас! Ай, Дени, ма ти я чакаш да дойде! Айде, Кивик, се тръпчете в подаването! Влез, влез, Сами! Сами, не я напутвай вътре! Влез на празно! Ело, айде! Дай ми на Денислава!
Ай, Сана, питай ги на един тук. Айде, по-бързо, де! Сами, ти си играеш ли? Кибик си си? Ай, ки си ти спаси. Ай, отпред, Дарко, давай! Ти си, Еро! Дарко, вземаш! Дай, Велико! Велико, си, бе! Дарко, твоя, твоя! Марцо, гледай топката! Тръгни те, Руска, бе! Сам! Сам, Ванко! Саса напред! Сам, Вики! Тръгвайте, Лёка, в дълбочина! Добре, Сами, пускай, пускай, пускай! Вас още! Ники, тръгни, Ники! Тръгни напред! Браво! Здрасти! Смяна, Великов! Дарко, де се е хал? Здрасти, Дарко! Айде, искам да видя желание! На разкопка! Айде, бего! Айде, гаси! Айде, Сами! Браво! Нито подаме, нито удар, нито и видна иди. Какво правим? Защитал се. Какво правим? Пулко, не! Гърба, Ванко! Браво! Тя от там, Ванко! Играй! Браво! Играй! Играй! Ставай! Ставай, Ело! Ставай! Иване! Иване! Изкарай топката! Изкарай, Вики! Тие лампи няма ли ги цъкна? Айде, изпълнявай! Айде, че си не спешен! Дай, Жонжо! Давай ти си! Взел си я! Дай да ви мина! Давай, човек ти! Тръгвай! Как е поема с коленете, бе, обче? Браво! Пробваме си, Еро! Браво! Жонжо, искам тук да сяда на водиш и долу на водиш. Тръгвай! Браво! Трябва си с глава! Браво! Пай! Пай си! Не са сива! Дай, Джонджо, ти си! Чакай да бързай! Ще ти казах бързай! С глава! Дай, дай ки ми! Дай ки ми! Айде, Джонджи! Айде, да излезте! Роска! Кой бе, момче? Браво за паса! Роска, излезте с Габи! Джонджо, давай! Давай там! Краси, айди навътре! Краси, Роска, сега навътре, виж къде е тъча! Роско! Навътре към Габи! Краси! Изтървал си човека до там! Коце! Коце! Айде, отивай! Отивай! Коце! Дай, Джонджо! Христо, там ли е? Христо!
Здрасти, Судар. Здрасти, братко. Браво, нищо, нищо, добре. И така става. Ай, отивай, Краси, плеп. Чонджунов. Кивик, в средата. Чонджунов, отивай. Краси, ляво от тебе. Ляво от тебе. Краси, ляво. Але, Краси, ляво, бе. Играй. Обадея! Браво, бе, Дарко! Браво, Роста! Браво! Дай назад, бързо! Дълга, Ради, дълга! Тръгни, Дени, мина, тръгни, тръгни! Тръгни, бе, момче! Биго, биго! Мина, Роста, пустя и тръгна! Краси, взел си я! Взел си я! Айде, играй! Чисто, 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 чисто! Добре, играй! Играй! Тръгвай, тръгвай да тръгвай! Тръгвай, путай дълго! Путай дълго и бяга! Трябва така ти я връщаш назад! Браво, Джонджо! Обагай защита! Продължи го! Браво! А, не! Смяна! Смяна! Дени! Да подгоним, да ти проговорим, брат! Слагай 4 човека на стена! Кимик, отиди ти! Първи човек отиди! Дарко! Бягай от стената! Кимик! Кимик! Първи човек, от другата страна! Дарко, хващай човек! Скоро, Габи! Дарко, взема тея! Браво, Джонджоно! Пак си ти! Браво! Пак си ти! Браво! Дълга!
Айде сега! Кибик, дай да ти си краси! Това е Христо! Сами, защо идваш ти там, Сами? Давай, давай, давай се навътре! Навътре! Без фаул! Падни, че се чиста да спаме, само падни, бе! Дуспа! Пускай! Давай, давай, га! Сами, ти, дай, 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 Сами! Давай, Христо с човека, браво, Рос! Браво, Рос! Айде, връщай! Роско, ти Кимиха, ти Кимиха, Джонджуров и още един, и Христо, айде, на стена. На пръсти ви искам. Ян, трябва! Айде!